Вълкодлака ли вампир? За кай не ми избрала бих? Оба сте попълнома, но да се вееш, къде си? Се поговарят о фанти? Цокрът не. Нов филм при Хайо Кино. Сумрачник? Наточнее сумрачник 3. Вручи сумрачник, задния искрица. Първа два дела съм погледала же тисячкрат. Колико крат си опати видела? Ще николи не съм видела нобенега филма. А, де се? Кай па е нарубе с тем? 16 дни съм стара. Ни било приложности. Поночняки, имам обосланство. Удворано! Хей, спути, нуйно е. Поглед първи филм. Снимания други филм, обисък заключен. Първа филмска изкушня за Френки мора бити попълна. Драко Лаура, включи проектор. Лагуна, болна глас. Сама бом поскърбила за басе. Не позави кухиц. И на робчка. Лахко и аз помагам. Не, нити с пръстом не мигни. Оживай в филму. Хей, пунце. Спознавам се на електрико. Ин видя ти е да бусте. Здай, преобременила. Какво не издай, гледам о филам. Я, мене се кър блискало от причакования. Кай? Стик. Ин, какшен е филм? Царски! Ушеч ти бо! Той е 1001.